Здравейте хора, в днешният епизод, който ще играем Crash Royale. Ебах теоретическото интро. Така, в днешният епизод ще се пробвам... може би просто ще се подсъкам на новия... как да го кажа, то не е евент, както и да е. Да. Това ще ми е дека за днеска. Са в този... Чето пише ли? Този мод. На този мод, в смисъл, може да играе с каквито искаш Evolution. Да, аз избрах едни от бая щупените. Имам някакви карти за Defend. За Defend ще ползвам Валкирка. Валкирка, да. Ще ползвам Валкирка. Ще използвам това. Ще използвам и Найта и Лари, а не Скелетънс. Да. За атака ще използвам Уичка и Мега Найт. Ще пусна Уичката зад Мега Найта. Бла бла бла, бле бле бле, блу блу блу. Look. Lingango, ligu, wata, lingango. Да, Инферно Дракона. Добре, направо да почваме да спра да се обяснявам. Да. Това ще е първи епизод в канала ми на Crash Royale. Clash. Искам да кажа Clash Royale, не Crash. Някои неща просто се кам гофи. Така, окей. Това не знам защо пусна Окей. Тук е на Уичка. Няма да е зле. Да го помпи отзад. Ти да че малко. Добре, това е за... Не. Така се прецаках мощно. Добре. Тук мисля да му пусна и ниски... Мората да скочи на скелите. Добре, това ще е лесен дефенд. Окей. Окей, вече имам Evolution Mega Knight, който мисля да го пусна за тауъра ми. Добре, nevermind. Мисля да го пусна за тауъра ми, да може, докато стигне някъде, ето е тука, да мога пусна Evolution на Уичката. Да. И между другото тези скелети, деца трима, като ги пусна и те като умират, хилват Уичката ми, което изобщо не е зле и мисля сам. Даже да му пусна Мега Найта. В принцип нападаме тая страна, ама този път нападнах тази. Окей, ще мога да клъчна, да пусна Уичка. Добре, няма таймна. Окей. Така. Този запис сега ще му взема. Какво? Уичката би по няколко? Това е крейзи, между другото. Окей, тук ме удари. Тук ми взе стабилен демидж. Добре, веднага пускам му скелетите. Пускам му един зап, за да мога да му... Добре. Къде ми отиде Уичката? Не. Firecracker. Олиш. Окей, тук май... Добре, молята. Добре, nevermind. Окей, Валкирката. Да, Валкирката. Тя наби стабилен демидж, Мега Найта наби стабилен демидж. Даже мисля да пускам втори. Но... Holy shit. Нищо, ще мога пак да му го спрем. Добре, nevermind, май няма да мога. Не, с Найта и Валкирката ще успя. Добре, направо му пускаме и тук е така. Пускам му да е мом да ми наби демидж. И... мисля направо да пускам и Валкирката. Ето е тук. Не, зап. Много бърз зап. Let's go, този зап. Не съм много лош на Clash Royale. Защото има някои хора, които се нервят, когато кажеш нещо смисъл гофя. Това ти си го решаваш, но... Да. Тук ми са един зап. Между другото и направо като моята стрел... че го пусна. Тук направо някакво мисля, направо го пускам. Ларито... Сейми 2К Лари. Скелетънс. Бързо. Не, мисля, че Мега Найта ми е дед. Няма какво да стане, той си е дед. Добре, Firecracker-а. Окей, тая Валкирка. Не. Чай. Не.
Добре, това беше толкова ненужни скелетонс. Мисля, че те също ще умрат. Окей, добре, Найта мисля, че ще ме спаси. Докато му пускам и това. О, не, също. Май ще ми вземе колата, между другото. Да, GG. GG. Вау, пича токса междувременно да с най-гейския дек. Добре, тази игра можех да я взема, но прецаках няколко пъти. Ето е това и за скелетите ми наби бая демидж. Не, можех да го взема. По много тъп начин загубих просто. Да. Можех да го взема, ама гледах повече да обяснявам и т.н. Иначе ако се локейтна, много лесна победа. Даже не пише най-трудният ми опонент. Бах ти лесния опонент. Това е Firecracker. Не знам, направо пускам Мега Найта, да му скочи. Само да ми уби скелетите. Окей, уби ги. Добре бе, виж къв си. Ще замълча. Така, добре, направо пускам Найта. И да, разбира се, че ми стрелне кулата, разбира се, че няма стрелно към Найта ми, то към Найта е много трудно. Да, разбира се, че няма да ги ударя, бе, да бе, то кръгчето ще е в тях и няма да ги ударя, то е много трудно да ги ударя. Сега с Мега Найта е лучката. Скриптирана игра, защото е Pay to Winner, то за ти. Добре. Окей. Така. Добре, лучката не знам дали ще мога да я пусна на време, защото ако им пусни батовете ще стане много лошо. Така, добре, Мега Найта стигна до кулата. Така. Тя май ще са хилни, окей, ще са хилни. Пускам направо Firecracker. За с едно запче, защото знам, че ще стигне. Окей. Бах тъпата игра. Какво? Как не умря? Като казвам, че тази игра е pay to winnerска. Плащаш, брат, и печелиш. Аз актуално не се бъскам. Той май имаше Мега Найт дека си, тъй че само го пусне. Окей, това ще е... ако не пусне Мега Найт, ще е много добре. Защото ако пусне Мега Найта, ще е много зле, защото аз искам да спусна искам да пусна валкирката. Така, окей, това става много зле, между другото. Много зле става. Добре, един Найт. Не, къде ми отива Firecracker? На Firecracker са ташаква нещо с мене. Добре, така. Тук освен една валкирка, да изчак... то се знае. Малко братлен се знае, какво ще направиш. Така. Тук ще погледна да пусна един Мега Найт бързо. Да пусна един Мега Найт и тук пусна ларитата. Скелета ни. Винаги... Не, как малкото братле, как ще го пусне това? Не. Няма да пускаш такива неща, Момче. Добре, кога ми наби такъв демидж, че е нещо много не ми е ясно. Добре. Добре, това ли ще го загубя? Как е? Даже не играя толкова зле. Те просто са pay to winner. Какво ви кажа? Pay to winner игра. Аз ще пусна Мега Найт вместо Валкирка. Да, тъй че ако пусна сега Валкирка, ако ми пусне гоблините, ще мога да му ги спра, ама ще трябва да имам някакъв елексир в мене. Това май... Мога май да го взема, мога. Даже ще му пусна ето така, ако вземе пусне гоблините. И... Holy... Така, зап, дори ще запна. Окей, Мега Найт не трябва да... Бах ти гея. Между другото, да, не съм много слаб. Просто не се стягам. Защото не губя купи, играя за фън. И да, между другото съм 19-та арена. Чекай малко. Аз тук ще цъкам за фън, не съм някакъв потен мангал.
Това са между всичките пинове. Не са много вау. Вау, Firecracker се използва 100% от мозъка си. Да удари голямата кула. И да активира нея. Така, ще изчакам за луичка. За ако може да ми... Интересно. Според мен сега ще пуси Firecracker, което ще е много гъвно за мен. Вау. Така. Не. Вау, този зап е толкова безполезен. Направо се тази игра ще го сменя. Толкова е безполезен. Нищо един Fireball. Бе, тая игра... Не знам, имам чувство, че ще я загубя. Добре, имам 3 Evolution, които ако успя да ги пусна всичките... че я пусна един найт. Не! О мага! Как ще пусна Firecracker, бе? Pay to Winner's игра. Кой вика? Сега всичко се прецака. Не, знаеш какво Същност. Абе. Май не се прецаква. Ако пусна ето е така, ето и тук. Предикт. О, мага, какъв лесен предикт. Мале, той направо трябва да се разреве, бе. Цак. Така, добре, браво, мега найтски, браво, бе, мъжки. Браво. Луци. Брат, няма по-добър Evolution от... Добре, аз не следя играта. Аз буквално не следя играта. Аз тук колкото за Бог да просто играя. Аз тук му пуснах. Добре, пича буквално ми пуска. Май ще умре. О, не. Добре, бе, също трябва да биеш лучката, бе, изкъртеняк. Не. Окей. Върза. Всичко ми умира на 2 секунди. Да. Между другото, точно така стават нещата. Пах ти мършавата игра. Ама разбира се, че вместо да почва би батове, че почва би Мега Найта. Ама разбира се, бе. Ма много ясно. Че беше толкова ясно. Така. Даже и така ще направо правя най-големия дефент в тази игра. Даже пускам и скелетите, които са толкова ненужни в момента. Добре, браво Мега Найт, браво. Добре, това е един добър зап, мога да запна в момента. И това май победа? Окей, това беше доста лесно. Даже токсна на тъпия смешник. Мисля това да е от епизода. Направих 2 епизода, моля те. Добре. Evolution. Един Evolution. Трябва ми един Evolution, мисля, че са Mega Knight Evolution. Моля те, дай ми го. Тая игра е Охо. Бомба. Охо, Firecracker. Това е... О, левел 2. Let's go. Така. Плюс 1 Evolution за Lumberjack. Да, който между другото е бай скъртен. Като тръгнем и като умре, си пуска полшънката. Тая полшънка той става като дух. И те не го виждат, той си удря, докато не му спре полшънката. Даже може да се направят много кризис комбота с него. Тук почти съм минал 19-та. Да. И... Да. Те пуснаха ли новата карта? Май не са я пуснали още. Добре, бе, и бахцаката игра. Добре. Добре, се покажа. Клана ми, ако между другото, ако искате му влезете. Донейтваме, играем, нека да не играем. Да. И... Чао хора и до следващия път. Да, ще гледам да съм по-редовен. Да не спра пак за 2-3 месеца и тъй.
Чао хора и до следващия път. Айде, бай-бай.